Добро утро, Бургас, в понеделник. Започваме новата работна седмица с изкуство, въпреки че са спрени всички културни прояви, концерти, спектакли, представения. Същото се случи и на новата книга на Дора Велева «Нищо освен живот». Такъв е живот, нали, Дора? Така е. Здравей, добре дошла при нас. Много ми е приятно. По принцип трябва да ти говоря на вие, но няма да крием, че сме близки. Много съм щастлива дори, че сме приятелки и ще бъде неестествено да си говорим на вие. Дано да не е конфликт на интереси. И това остана. Тогава може да ме обвинят в конфликт на интереси с половината България, защото аз съм приятелка с много писатели, с много хора на изкуството. С които си на ти. Точно така. Дора, добре дошла при нас. Представяме четвъртата ти книга. Започна да броиш на ум. Да. Поезия имаш, имаш и две. Ето сега веднага ще прочета една кратка визитка, която е много добре написана. Няма да чета цялата ти автобиография, но много перипетии през живота ти. Родена си в София, но така едно изселване, типично за уния комунистически времена на семейството ти. Странно. След това работа в селското стопанство, Софийски университет, английска филология, по чудо едва ли не, си допусната там. След това работа като експерт за Съвета на Европа и ЮНЕСКО в Министерство на културата и преводач на свободна практика и до ден днешен. Така. Любимата ти работа, която между другото също е изключително значима. Докато вехна един карамфил и английският пациент в Ахтопол. Проза и сега нищо освен живот, което е сборник разкази. Това е, разбира се, накратко и веднага преминавам към книгите. Аз съм чела докато увехна един карамфил и английския пациент в Ахтопол. Всъщност ти събра така по-бърза популярност с английския пациент в Ахтопол. Така мисля и аз, да. Нали? Съгласна си с това. Според теб, на какво се дължи това? Първо да разкажем с какво е свързана книгата. Кой е английския пациент? Аз мисля, че сме говорили за нея. Да, забрави да това. Не досъдим на зрителите. Припомняме. Да, той беше мой съпруг, автентичен англичанин, абсолютно до мозъка на костите си. И беше така носител на цялата английска култура и лека обремененост, бих казала, от това. И така много благодарен на материал. Просто всеки ден ми даваше повод или да се смея от сърце, или да се замислям. И реших, че от това може да излезе една интересна книга и то така стана. Защото като английска снаха имах възможност да надникна в задния двор на Англия, да бъда приета като член на фамилията и там много неща не ме шокираха. Аз съм адаптивна и мога да приема чужия начин на битуване. Но ме много така изненадана бях, че те в много отношения се живеят в 16 век. Може би точно това се хареса на нас, българите. Аз лично също много се радвах на изключителният ти хумор, с който поднасяш и сравняваш двете ни, двете култури, двете нации и то не както сме свикнали обикновено в тяхна полза. А точно обратното, ти подчертаваш нашите предимства. Ами, аз получих най-хубавия комплимент за тази книга от един колега, той е критик, който каза, че от трите книги написани за Англия, английския съсед и мисия Лондон, това е единствената пациента, която поставя българина в по-благоприятна светлина. Реабилитира го. Да, аз мисля, че да, ако така, ако все пак сме честни сравнители на двата народа, много качества имат, които трябва да им признаем. Разбира се. Те не са такива надиплени, изкуствени, не са повърхностни. Те са дълбоко вкоренени в цялата им същност. Точно автентични са с това какво на никаква цена не биха направили или не биха казали. Докато при нас няма лимити, няма... Може ситуацията да те провокира да кажеш безумни неща, за които сам после съжаляваш. Да, те са много добре възпитани. А възпитанието е основно изискване, за да бъде, да няма човек проблеми в живота. Но
И другото, което е предимство, те имат повече пари от нас, по-богати са. Но ние живеем по-богаташки, ако можете да ме разберете какво означава да живееш богаташки. Абсолютно, разбирам, ние живеем, ние сме щедри към себе си и към хората около нас. И при нас има един безпрепятствен достъп до живота. Не сме обвързани с толкова условности. И затова живеем много приятно, докато те живеят невесели, уморени, нали, външно любезни, усмихнати, но вътрешно там не знаеш какво бушува. И затова опита ми с Англия така намери едно словесно изражение в тази книга. И намери харесване от повечето хора. Това сравнение на тези народопсихологии. Да, приятно ми е да чувам добри отзиви. И разбира се, не е това основното качество на книгата, сравнението. Книгата е написана изключително четивно, леко, нали, казвам вече като читател, приятно, с много хумор. Между другото, веднага казвам, цитирам една оценка за най-новата ти книга. Удивителното е, че в разказите си Дора Велева не се занимава с лошото, което неизменно съпътства живота на човека. Тоест, тя го забелязва, но ги разказва по един образен и умайващ начин. Дора е доказателството, че бухемите дърпат света напред. И тук идваме, ето, тук са всъщност коментарите за най-новата книга на Дора Велева. Това е корицата отзад. Този коментар, който чухме, е на Дончо Папазов, небезизвестния, да, пътешественик, общественик и също бухем, може да се каже. Да, Дончо е бухем във всички случаи. Във целия си. Ето, показвам сега и един корицата на книгата «Нищо освен живот». Читател, освен това. Много добър читател. Той чете. Малко хора четат вече. А това е важно, за да направиш такава оценка. Това е «Нищо освен живот». И показвам, и споменахме вече, както и ти разказа, за това как живеят българите и за това коя е основната движеща сила. Поглеждаме именно към тази бухема. Това ли са героите на най-новата ти книга? Кои са героите, които населяват литературните ти търсения? Ми трябва с неудоволствие да призная, че точно в тази книга не можах да разгранича героите, смисъл. Една част от тях са автентични, и това са наистина старите бухеми, те не бяха предназначени да намерят място в тая книга. И това е известното неудобство, с което аз говоря за книгата, защото за мен малко тюрлюги вече стана. Тези спомени, които съм написала. Това са разкази все пак. Така, но те трябваше да бъдат различни неща. В отделна книга, както и да няма значение, сега са тук, така или иначе. А какъв беше първоначалният ти замисъл? Първоначалният ми замисъл беше да направя едни разкази от живота, затова и заглавието е такова. Които всъщност да имат, те имат прототипи, хората, с които общуваме за такива като мен, които се опитват да пишат, винаги витаят в главата ти някакви сюжети, някакви диалози, които би трябвало, нали, да ги сложиш някой да нахарти, защото те се забравят много бързо. И това беше план да напиша къси разкази. Аз обичам сбития изказ. Да. Твоите книжки са веднага вметвам. Всичките са в този много приятен формат. Признавам, че се ужасявам от дебели книги. Та били те и най-интересните. След определена страница закъсвам и започвам да търся нещо ново. И ако това се случи, ще я прочета. Има такива автори страхотни. Да. Но има автори и ние повечето, може би, дъвчаме едно и също. Крайна сметка, дори Шекспир е боравил с определен брой думи, така че не можем да сме необятни и безкрайни. Да. Да. Но за героите исках да ти кажа, че да. Много странно, например, един от героите ми е абсолютно живо момче, което съм виждала един път на едно представяне на книга. Той е фотограф, прави снимки, така да се каже, придворен едва ли не фотограф. Много интересна личност, така един с бяла коса, вързана кърпа. И започнах да си го измислям. И без да го познаваш. Без да го познавам, направих един разказ. След това се видяхме втори, трети път. И аз му казах, знаеш ли, че съм написала един разказ, който дори името съм запазила. Той каза, прати ми го. И когато го прочете, се оказа, че всъщност аз съм описала живота му.
абсолютно едно към едно, без да го познавам. Биографията му, откъде идва, кога е спечелил първите си пари, как и така нататък. Как се е случило това? Не, как си го обясняваш? Не е първия случай. Интересното е, че друг разказ написах за действото се развива в Ахтопол. Запознават се мъж и жена в една къща. Аз дори ги познавам. Ти познаваш, да. И след това запознах се с тях и се оказа, след това. След като излезе разказ. Описах историята им без... Да не помисля някой, че се придавам някакви особени такива способности. Не, аз нито съм суеверна, повече отколкото все пак е задължително. Нито вярвам в кой знае какви сили да ме пази Господ. Но това се случва, това дежаво много странно е. И така, аз ги развивам тези образи по мой вкус и подобие. И се оказва, са наистина действителни, да. И се оказва, че си ги разгадала в един момент. Дали не свързваш това с огромната си обща култура и от книгите, които Мария, си превела? Далече не смятам, че имам чак такава огромна обща култура. Да превеждаш английска литература. Ти си завършила английска литература. През мене минава филология. Поток информация. Да, но аз не само твоите книги и твоите лични наблюдения от живота, а това, което превеждаш също. Не само това, аз превеждам и документи. Да. Аз съм заклет преводач. Примерно, скоро превеждах на Хелзинкския комитет. Някакви дела? Не, това не са дела. Това са отношенията към циганите. Едни дълги предписания. Научих толкова много неща, но имам една способност, махам го. В момента, в който мине известно време, може да помня нещо, защото мозъка е като компютър. Ако претовариш твърдия диск, не натрупвам тази информация. Тя ми е такава ongoing, как се казва, да, преходна. Минаваща. Да, влиза и излиза. Така се прави и устния превод. Разделяш се на две, тук приемаш едната половина, другата предаваш, горе обработваш, но не мислиш какво става. То е автоматично. Да, което е направо цяло съвършенство с възхищение следя. Аз съм го постигнала даже без да знам как, но просто някой път книгите, като чета, понякога се чувствам неудобно. Не мога един цитат да кажа. Но за мен книгата ме е докоснала, тя ме е променила по нейния си начин. Аз съм друг човек, защото знам нещо, но то работи без да трябва да цитирам какво съм прочела. То остава в теб и това исках да спомена преди малко, че дори тези документи от Хелзински комитет, те са реалния живот, как да не влязат те в книгата или в това, което не, пишеш. Не, те няма да влязат в книгата. Не, те влизат по друг начин. Да, чрез твоя опит, чрез това. И това сканиране на хората, което извършваш, вероятно е въз основа на всичко това, което е преминало през теб. Няма представа. По-скоро смятам, че е съвпадение. Но както е. Няма да коментираме сега. Ти никога не приемаш твърде сериозно нещата и може би това е формулата ти, да не се вземаш твърде на сериозно. Това е абсолютно задължително. Аз имам дори леко оперетно отношение към самата себе си, защото смятам, че другото е... По този начин си спестявам разочарование. Аз съм първата, която казах, че не си харесвам книгата. И понеже имам една армия от почитатели, признавам, ама като казвам армия, това са едни хора, които ми е приятно да ги цитирам. Преди два дни ми се обади Сони Бразицова, без да я познавам. Никога не сме се виждали на Александър Бразицова. Само като име. Съпругата, да. Да. Да ми каже, че толкова е впечатлена. Тя е чела другите ми две книги, имаме обща приятелка. И така, последва един много хубав разговор. И аз и в тая книга, в предговора, пиша, че това е моят Нобелов комитет. Това са читателите. Когато някой ми се обади, ми е безкрайно приятно. Обаче тази книга не претърпя такъв смисъл. Нямаше наплив от обажданията. Обадиха се хора, които никога не съм очаквала, че точно пък тази книга ще хареса. Борис Луканов, актьора, ми звънна специално, а той чел другите ми книги, дума не каза. Да. Това пък показва, че хората са много различни. Докосваш някого по един начин. Това показва, че не си съвсем обективна към себе си. Това, нали, в добрия смисъл на думата. Снисходителна съм, но па съм и критична. Самокритична. Иначе неприятно. Да. Да, само забравяш се и си мислиш, че света не може да оцелее без твоите книги. Никой не те е карал да пишеш. Това си го написала. Това съм го написала. А ти искаш и да изтъргуваш тази си слабост, нали? Да пробуташ на няколко книгата за 5 или 10 лева. Аз смятам, че писмовната логорея е по-опасна, но
И тук имам извинение, аз пиша на 10 години една книга. Анго Боянов, която почна да ме издава, ми каза, защо толкова късно почна да пишеш? Е, сега защо? Откъде да знам? Това е вътрешна потребност. Нищо освен живот, защото преди това е бил живота, който пък сега продължава по друг начин. Искам тук, мисля, че е момента да прочета и коментара на Ина Ликоманова, който също е изведен. Имало едно време. Така започват вълшебните приказки. Аз добавям. Имаше едно време едни прекрасни хора, които вече не са сред нас. Като в една истинска вълшебна приказка Дора Велева възкресява спомена за тях, защото това бе последното поколение невероятни личности, творци и бухеми. Наистина ли последното поколение, да, но Дора? Да, не се обиди това поколение, което сега, защото всяко поколение смята, че то е постигнало най-много. Но аз все пак съм хванала предишното поколение. Това бяха едни, не бухеми, бухеми дори е малко за тях. Това бяха едни изумителни личности, които живееха една педя над земята. Те имаха един единствен проблем. Как да прекарат деня по-добре? Да, това е. Прекрасно. И аз съм имала щастие да живея с тях. В тези това ме среди. Ина е една от тези. Тя е над 80 години, но трябва да ви кажа, че ако влезе в една стая, в която има 50-60 годишни, всички дигат глава и се вторачват в нея. Тя го носи. Това е тая харизма, която тя не се придобива. Имат някои хора, да. Тоест тя се ражда. Ти се раждаш. Приковава погледа, вниманието и към себе си. И няма значение на колко си години, това остава до края на живота ти. Така че такива бяха тия хора. И аз за тях пиша с огромна любов. Но аз исках да напиша точно за Стара София, обаче Павлина на Павел Веженов, дъщерята, ме превари. Тя написа, не съм я прочела, искам да видя какво е пропуснала, дали ми остави малко и за мен материал да опиша, защото познаваме горе-долу едни и същи неща, едни и същи хора. Дъщай. А те си струва да бъдат описани. Не, защо? Защо, Дора? Смяташ ли, че, тъй като винаги се коментира, че България никога не е имала истинска аристокрация, истински елит, дали пък точно това не е била истинската аристокрация на София, на България, точно тази културна бухема? Да. Ами, Мария, много, сега едно клише ще кажа, много ви благодаря за този хубав въпрос. Много е странно, че те пиеха много, но когато дойдеш един момент, да кажем 12-1 часа вече всичко е размазано, един от тях стъпва на една малка табуретка или столче и започва да цитират цялата руска любовна лирика, знаеха наизуст, защото тогава до друго нямахме достъп. Да, английски не се учеше. Всичките бяха все пак родени преди 9 септември. Някои от тях бяха завършили италианско училище. Моя мъж, когато съм прекарала по-голяма част от живота си, беше завършил философия, която е преди социализма. Истинската философия. И бяха кавалери, толкова кавалери, да толкова споменем. Богати личности духовно. Нямаше изстъпления, въпреки че те се напиваха красиво. Те обичаха красиво. Те живееха красиво. Мисля, че аз не познавам сега такива. Много жалко. Може да има. Не казвам, че са. Аз пиша, че са последното за мен. Да. Дай Боже да има. Дори да има, вероятно са различни, а и е нормално. Живот пак е различен, казваме. Да. Нищо, освен живот. Между другото, заглавието е прекрасно. Заглавието, имам за него история. Когато всъщност реших да пиша разкази, това беше след като прочетох една канадска писателка, която на 83 години получи Нобелова награда. Алис Мънро, 14 година получи награда. И аз помолих от Канада, имам приятели, пратиха ми нейната книга, четох е в оригинал и си казах, Боже, големия майстролък за разказите не е новелата. И тогава реших, името Нищо освен живот, това беше нещо, което аз исках да... Обаче нейната книга на английски е Dear Life, а българският преводача, колегата, беше кръстил само живот. Така я беше превел и той ми отне на мен заглавието, което аз исках да имам. Затова се наложи да парафразирам и да пиша Нищо освен живот, нали? Нейната е само живот. Но тя ме запали, така да се каже. Има и много добри български автори. Аз бих споменала
Мирела Иванова, която седи малко в сянката на мъжа си, на Владо Зарев, защото той е на преден план, но тя пише страхотни разкази. И други има сега, да не изпусна някого, по-добре да не ги споменавам. Но разказа наистина е едно предизвикателство. Има сега една реабилитация на кратката форма. Не знам дали забелязваш, повечето писатели, освен разкази, някакви по-минималистични форми, литературни предпочитат. Ами да, как да, си обясняваш това? Ами това е майсторлък. Значи, може би при разговорите не винаги можеш да се обереш и да синтезираш всичко, което искаш да кажеш с няколко думи. Но в книгата имаш възможност. Четеш втори, трети път, махаш излишното. Аз съм и редактор, освен това, и знам какво значи да стане четивна, да я окастриш, да махнеш всяка излишна сричка, не дума, съюз, предлог и така нататък. Да. Но тук искам да кажа, че има страхотни световни образци. Това е Кафка. Той има една тънка книжка и стока, че много хора не са чули за нея. Казваше се Завръщане от дома. Всеки разказ е половин страница, но той е като къмшичен удар. Всеки разказ... Албена Стамбулова за мен е българския Кафка. Тя пише такива разкази. Тя може да ти напише писмото, което пращаш. Какво изпитваш в момента, в който си го пуснал и то вече не може да се върне при теб, да коригираш нещо, за което съжаляваш. На половин страница го прави. И разни други такива. Една малка темичка, тя я прави огромна, колосална в пет реда. В пет реда? Да. Някакво огромно послание. Мария, времето ни е най-ценният ресурс. И не трябва да си го хабим един на друг. За мен също е това. Това завръщане, не завръщане, обръщане към тези по-минималистични форми на изкуство, които не само в литературата, липсата ни на време, огромната динамика, на която сме подложени. Искам и се да те попитам нещо. Питай. И за света, такъв какъвто го виждаш днес. Аз наблюдавам филмите, които излизат в момента, Оскарите, една ретро вълна, едно завръщане към Холивуд по това време, към изкуството по това време, европейското кино по същия начин. Защо хората започват да изпитват все по-голяма носталгия към онези времена? Ето и твоята Бохема. Тя е част, макар и така своеобразна, тук нашенска, българска, по време на социализъм, по-различна, но въпреки това е в онези времена. С какво е тяхната магия? В какво е тяхната привлекателност за хората днес? Ами аз си мисля, че нормално е човек да изпитва носталгия, дори заради това, че е бил по-млад преди 30-40 години. Тя е неизбежна тая носталгия. А що се отнася до начина на живот? Живота става по-труден. В смисъл, иска се повече усилие. Не бих казала по-труден. Ние сега имаме по-хубави къщи, по-уредени, по-хубави коли, караме и така нататък. Той е по-луксозен, но иска повече усилия, иска да работиш повече, иска да поддържаш тая техника, която имаш, иска да четеш, за да си в крак с времето. И това е наистина усилие. Докато сега, ако си спомним как сме живели без телефони, без телевизия, нали, с петъчната без руска, информация. Без информация. Да, било ни е безкрайно лесно. Да. Но ние сме били първични, неориентирани, неинформирани, не сме знали за какво става дума. И сега в моменти, в които ни идва малко на нагорно, веднага си казвам, колко беше хубаво. Че беше хубаво. Да, беше хубаво. Не, това е както в Америка имат към в Холивуд. Всъщност се смята, че тогава първите актриси, които са станали суперзвезди, са разчитали само на красотата си, естествената и на таланта. Не е имало тогава тези пластични операции, да се повдига бюст, да се правят устни и така нататък. И затова се има тая носталгия по истинското, автентичното, което сега е подплатено с други средства. Сега да направиш мисия невъзможна, е много лесно да монтираш отзад небостъргача и, нали, Том Круз виси. Да. И затова иска се майсторлък да направиш тия неща в изкуството. Сега не е толкова лесно пък да се продава, трябва да си по-добър, има конкуренция. Така че нещата са смесени, но аз мисля, че и тук ще цитирам Мишо Неделчев, който казва, както и да плюваме социализма, никой не може да ми отнеме на мен
едни 40 години, които аз съм бил млад и съм правил каквото трябва. Номер е да си живял както трябва, въпреки социализма, въпреки мръсниците. Да, винаги е време да живееш на макс, да живееш пълноценно и да имаш нищо друго, освен живот. По-добре, да. Така е, да усещаш живота. Няма носталгия в твоята книга. Няма тъга. Не, никаква носталгия. Няма не само носталгия, аз нямам злоба към всичко това, като ми се е случило. Това мисля, че от баща ми съм го наследила, защото той много пострада от социализма и едва му търва кожата, така да се каже. Но никога не се настрой, не стана хейтър. Да. Имаше отворена душа да хареса руски танцов ансамбъл, като го гледа. И да кажа, мама им стара, колко хубаво игра. Колко хубаво танцува, да. Как, да. И аз от него съм наследила това добронамерено отношение към хората. И по-отворено. Винаги съм била антикомунистка по убеждение, да извиняват комунистите. Е. Но най-добрите ми приятелки бяха членки на БСП, може би преди това и на БКП. Едната Елка Добрева, на Колю Добрев, премиера, който върна мандата, съпругата. Прекрасна жена. Бог да я прости. Прекрасна. Тогава казах, не може Слободка Стефанова да ме извини, ако ме слуша от някъде, която беше СДС, обявила се за СДС, да ми бъде приятелка, само защото е СДС. Да. Границата минава през партиите. Имаш личен опит. Да, да. Била си и в тези среди, била съм в тези парламента, времена. Но да. Разделям хората по качества, не по партийна принадлежност. Въпреки че не мога да разбера след промените някой да твърди, че иска социализъм. Те първи станаха капиталисти. Да, тези пък определение, поставяне на рамки за мен са неразбираеми вече. Да, вече. Но има много, загубиха... много прилични хора от тях. Аз съм работила с тях, познавам ги и това, че са социалисти. Дори им прави чест, че не се обърнаха като фурнаджийски лопати, защото и там се усети на къде духа вятъра. Сложно е наистина да определиш тези процеси, а по-скоро наистина надеждата ни е тази държава най-после да си я видим такава, каквато си я мечтаем и каквато е била ето тук в твоята книга, не само зависи. В София. От нас а и днес, ето такава, каквато я видяхме в английския пациент, с хубавите и страни, с хубавите неща, на които имаме шанс да запазим. А пък да останем в същото време европейци, да останем част много от света. Много неща трябва да променим в мисленето. Аз ще отида малко по-далече, дано не скандализирам твоите зрители. Аз мисля, че много от наша ценностна система е останала от турско време. Колкото и това да се злоиди на някои хора, защото ако отиде човек сега при поробителите, ще види, че те са продължили любовта към децата, към семейството, към възрастните хора, култа към храненето, честността, трудолюбието. При нас вече са мит, че нали, българин е гостоприемен. Това да не говорим. Това е показно. Изобщо нямаме такива вътрешни потребности да приемаме гости. Та, искам да кажа, че българският народ има все още да се променя, да се учи. Обикновено се оправдаваме с турското робство, после с социализма 40 години, което ни е променило. Защо някои народи, които също са били в социализъм и сега работят, това е Унгария, доказано Чехия. Вече го преодоляват. Да, преодоляват го. А ние? Аз много говорих, не ми ли стече време? Не че изтекло, а трябва да кажем за представенето на книгата сега и именно за тази народопсихология, която говориш и коментираш, защото пак се връщаме към отлагането на представенето на нищо освен живот. Няма да разказваме за героите още, няма да четем разкази. Няма да си я купят. Точно така, няма да дойдат и на представенето, и което да все дойде. Пак предстои. Само го отлагаме, нали така? Така е, да. Румяна Емануилидо, на която съм безкрайно благодарна. Тя организира представенето. Да. Тя беше силно разочарована сега и просто го изстрада повече от мен отлагането. Защото се беше подготвила с изненади. Една от изненадите беше участието на маестро Стефан Диомов. Но да. Не е коректно дори към хората, след като има такова
такава ситуация, то е екстрена. Това е форс-мажор. Да. Така, че... няма смисъл да ги принуждаваме от любезност да идват и да се излагат на риск. Ще го направим в най-скоро време. Да, но просто да е най-скоро. 3 часа са от София до Бургас. Разбира се. В момента, в който ми се обади Румяна, че е отменена карантината, или как се казва тук? Карантина, да. Точно, не е точно карантина, но мерките, да речем, извънредните мерки. Не дай Боже, наистина да става карантина, защото е много крайно. Да, но не. Да, но така не. Че за сега оставаме без дата самото отлагане. Да. Но наистина всички се надяваме и се молим. Приемаш ли за твърде крайни извънредните мерки, които бяха въведени? Защото някои хора веднага така, от някои политически сили използват, че едва ли не. Не, Плевен да се изолира това. Слава Богу, аз не съм го чула. А това Бойко Борисов лично реагира наистина много адекватно на него, момента и каза, за пореден че това път е крайно. Му се да, тук, да. Да не коментираме още политика, няма. Но въпросът е, че някои хора веднага скочиха, не се подчиняват на мерките. Не. Пак тази наша народна психология, българина не обича правилата, но беше посочено от властите, че единственото лекарство открито до сега е дисциплината и хигиената, съгласна и ограничаването на контактите. Да, съгласна съм. И нищо, всичко останало са приказки. Точно така. Какво че... да пием, какво да правим, миене на ръце, да маски, доколкото има дори шалчета, и да избягваме сбирките на... Точно така. Това бяха препоръките. Можете да се решите малко от пътувания, можете да се решите малко от плановете си, защото в крайна сметка залагаме живота си, не друго. Така че това е връзката, отлагането на, нищо, на представянето на нищо, освен живот, заради извънредните мерки за сигурност срещу коронавируса. Отложихме представянето, но пък я представихме тук, в студиото на Добро утро, Бургас, заедно с Дора Велева, заедно с много други интересни неща, които ни разказа тя от живота. Защото, пак завършваме, всичко е нищо, освен живот. Само живот. Благодаря ти, Дора. Желая ти успех на книгата. Вече работиш ли върху нещо ново? Много странно, да. Много странно, да. Срамно е да кажа, да. Апетита идва усядането, казват. Предполагам, че продължаваш и с преводите си. Там превеждаш много интересни книги. Да, какво превеждаш в момента? В момента превеждам едни стихове на Джина Дундова-Панчева. Един интересен случай, препоръчвам ти я, страшно интересен човек и автор. И тя е лекар, на 50 години прописа любовна лирика. И то прекрасна любовна лирика. Тя спечели нейното стихотворение за първа награда в Бургас и морето. Песента, която за първа награда, е по нейни стихове. Сега отново нейно стихотворение на Гетов, мисля, че е композитора. Пак не е носи, какво не спечели. На какъв език я превеждаш? На английски ги превеждам, да. И така едни приятни стават, въпреки че тя така жонглира с думите, че ти се чудиш как да му придадеш труден смисъл. Много труден е, да. Това е пък, нали, много голямо предизвикателство е, да. В заключение, че за да си пък отличен преводач на литература, трябва и да си пишеш човек. Трябва да имаш талант как... на писател. Рима, стъпка. От три езика превеждаш? Или вече че... не, вече не. Оставила съм ги другите, иначе можех дори да чета до някъде доста добре и доста прилично арабски текстове. Това използвах, когато съм работила в Африка, да науча, нямаш какво да правиш до 2 часа, всеки ден си свободен след това. Да можеш всеки френски, човек като английски, теб да си оползотворява времето. Не ги ползвам вече. Френски, английски, испански, италиански. Да. Това е нашата Дора Велева. Благодаря ти, че беше тук с усмивката, с позитивизма си, с силата си за пак живот. Пак ще дойде, ако ме поканиш, след представянето на книгата. Чакаме представянето на книгата. Това беше и всичко от нас тук в студиото на Добро утро, Бургас, понеделник. И както започнах сутрешния блог, нека се усмихваме повече, да имаме прекрасни приятели и прекрасни хора около себе си. Така ще ни бъде по-лесно да посрещнем всички проблеми и предизвикателства в живота. Сега ще избягаме от темата, пак казвам, за да останем здрави,
за да се справим успешно, трябва да продължим живота си и с усмивка, и с радост да продължаваме да работим и да запазим, доколкото е възможно, нормалния си ритъм на живот. С тази идея, тази сутрин с много цвят и с много настроение ще ви заредим с картините на Димо Пишманов, художникът на кораби. Така е известен вече той. Димо, здравей! Здрасти! Добре дошъл в студиото. Говорим си на ти, тъй като се познаваме отдавна. Аз следя така твоето изкуство, твоите кораби, защото основно ти рисуваш кораби. Но тази сутрин актуалният повод и това, което събуди интереса ни, е едно много необикновено и много красиво пано, което ти внезапно публикува в социалните мрежи. И сега веднага ще го покажем. Разкажи, как се нарича това пано и какво изобразява? Виждаме сега какви цветове, каква красота. Нека малко само повдигнем, за да се види повече. Разкажи ни за него, как се нарича, какви са размерите му, каква е техниката му, какво изобразява? Еми, паното е пчелите 1,60 на 1,20. Тук даже съм написал годината 2011-та. Съм го нарисувал. 2011 година 2011. Е нарисувано това прекрасно пано. Погледнете какви цветове, какви форми. На платно е. Техниката каква е? Каза, че мирише на дъвка. Защо дъвка, мирише на дъвка? С ферниз, правено с гръцка дъвка е разреден ферниза. Това е разтвор, който фактически запечатва цвета. Всяка черта, всяко колело, всяко нещо, тук всичките цветя долу, над които пърхат пчелите, съм ги рисувал по 7 пъти и 7 пъти съм положил ферниз. И затова още така има искри, дъх. Искри, има дъх, да, на ферниз. Да, и блести. И ще остане така за поне за 100-200 години, ще остане така, няма да мръдне. А откъде знаеш тази интересна техника с дъвка? Ами, от моите колеги, от художниците, от Фоти Фотев, от Стоян Цанев, който живееше над нас. Да, вие сте били съседи, и светла му памет. Светла му памет. Скоро почина той, но тази техника, всъщност, идеята ѝ е да запечата цветовете свежи и ние ги виждаме от 2011 година. Нека разкажем, защото това са доста години, да разкажем повече за историята на това пано. Как се случи да го нарисуваш? Защото то е доста различно от твоето творчество. Да, аз приех това предизвикателство да го направя това пано. Ми показаха макет на някакъв абориген, който го е правил това пано и е станал известен в цял свят. Какво значи абориген? Абориген от Австралия. Истински абориген от Австралия е започнал проекта, проекта на тези пчели. Да, и след като го направих, го показах на жената, която работеше в банката и тя ми каза, ах, тези цветове не са убити като цветовете на аборигена. Казах, съжалявам, аз сложих българските цветове на българския бит, на българския фолклор. Да, има наистина. Не мога да излеза от тези цветове. Аз съм българин, не съм абориген. Когато го правих, опитах се да мисля като абориген, обаче, съжаление, съм българин и го направих с българския цвят, с българския фолклор, с българския колорит. Съжалявам. Не, няма за какво да съжаляваш. Да. Получил се наистина изключително интересен експеримент, симбиоза между аборигенското и българското изкуство. Спомена банкерка, всъщност тук да уточним, банка прави поръчка за това пано, с което да украси, не, да, искаха да украси го сградата. Поставят в банката това в нещо, банката, да го опънат на една рамка и да го поставят като, може би като, като украса, като, като декорация, украса, да не бъде така студено излъчването, каквото е обикновено в почти всяка банка. И те възлагат поръчката на въпросния абориген, човек от оригинален от Австралия. И той започва този проект, но не успява да го завърши, тъй като
банката фалира или как не, беше не, историята? Не, не, не е фалирала. Е фалирал. Самата банкерка, нямаме как да споменем коя е банката, самата банкерка се оттегля, да речем, от работата си и проекта остава собственост, така да го наречем, на Димо Пишманов. Да. Виждате наистина колко прекрасни са цветовете и как наистина всичко е отишло към традиционното българско изкуство, към традиционните български цветове, към пчелите, към цветята, към нещо, което толкова обичаме. Да, но къде стои сега това пано? Никъде зад вратата на Вито на руло. На Вито на руло и прибрано в твоето жилище, в твоя дом. Да, щех да го предложа на председателя на Пчеларския съюз Ботю Ботев. Да. Той ми е приятел. Да им го подаря, да го сложат на някой конгрес. Те правят конгреси из България. Да, да. И там да го показват на пчеларите, все пак, в защита на пчелите, защото много пчели измряха от пестицидите. Един вид като защита на пчелите в България и на пчеларите, естествено, защото без пчели просто сме загубени, ние сме... Обречени. Обречени, да. И... Какво стана с тази идея? Тази идея... Пчеларите как реагираха? Нямат интерес явно. Погледнаха го, гледаха. Така ли изглеждат пчелите? Викам, точно така. Това е изкуство. Да, това е изкуство. Да. Това е движение, това е хиляди трептения в секунда и така изглеждат. Но явно не си намерил разбиране. Не, сега пчеларите не са длъжни да разбират от изкуство. Толкова им стига така разбирането за пчелите. Те имат наистина друга представа за това, което правят. Аз мисля, че всеки човек, който обича изобразителното изкуство, обича картините и цветовете, може да оцени този колорит и наистина тези трептения, които излъчва паното, особено погледнато малко по-отдалече, каквато е идеята наистина да се наблюдава по-отдалече. И пак казваме, то е с доста големи размери и след като се постави в подходящата, не рамка, но може и в рамка, може и по друг начин. Може да се опъне. Може да се опъне на някаква плоскост. Да се разнищат така тези краищата. Е, така. Точно така. И да се опъне, ще стане. И може да заживее своя живот, да дарява настроение и радост на много хора. Не дай Боже. Ти каза, исках да го подаря на пчеларите, само че преди сме говорили колко ти струва на теб това пано, защото всички тези материали, за които говориш, даже да не коментираме пък труда, цената на едно произведение на изкуството, то е трудно да се определи, но ти каза, че доста пари ти е струвала изработката на самото пано. 100 евро ми са материалите без труда. 100 евро са само материалите? Един месец труд на терасата и почернях като... Бай мангал, като абориген. Абориген, направо бех толкова черен, че не можех да се опознае. Да, цял месец. Цял месец, тогава си отдал всичките си сили да завършиш в срок поръчката. Да, взех си отпуска и цял месец работих. Но за съжаление, такава е историята на паното. Много ни се иска на нас сега и това е идеята на това гостуване, да променим историята на това пано, на това произведение на изкуството и то да намери своята публика, да не е завито на руло зад вратата, защото то наистина заслужава радост, защото носи много красота. И много се надяваме да заживее своя нов живот, нали така, Димо? Дано. Да. И сега ми се иска да разкажем повече за теб. Всъщност много бургазии те познават. Ти си една от... ще я кажа от легендите на Бургас, по-скоро си човека, който познава много от легендите на Бургас. Пък и ти си между тях, човек, който е прекарал живота си на пристанището, по корабите и който безкрайно обича корабите и морето. Разкажи ми сега за твоите кораби. Може би първо тези, с които си плавал и после тези,
които започна да рисуваш. Ще видим едни великолепни картини след малко и ще чуем за тяхната история. Но нека разкажи ни първо, от каква възраст е живота ти на корабите и на морето? Ние живеехме в пристанището, в блока на пристанището. Твоето семейство? Да, с капитан Гърлев. Там всичките бяха ръководен кадър на пристанището. И играехме там на улицата до Приморец. Ходихме да гледаме колите на Приморец, радвахме се. Спортната площадка Васил Левски, баскетболния отбор на Бургас. Там си пораснал? Там съм пораснал, да. Играехме баскет. И още от тогава ли знаеш, че ще свържеш живота си с корабите? Знаех. Как да не знаех. Там всички ти деца в последствие станаха служители на пристанището, на параходството. Повечето ти приятелчета? Да, станаха капитани. Отдадаха живота си на морското дело. Ти самия също си плавал с кораби? Да, плавах, защото 20 години работих в БМФ-то като корабен агент. А преди това в Инфлот Бургас, преди това като стивадор в пристанище Бургас. 2 години на кувейските танкери служих. И в БМФ-то ходихме на рейсове до Западна Европа по време на отпуските. И това е плавателния ми стаж като моряк. Как го казваш, плавателният ти стаж? Това е животът ти. Да, животът ти е свързан неизменно с морето и с корабите. И корабите, кога ти се прииска да ги нарисуваш, да ги погледнеш отстрани, защото животът ти е преминал там, на палубата, на корабите, в открито море. Кога изведнъж ги погледна отстрани и реши да нарисуваш първия си кораб? Ами, на времето капитан Гърдев ми подари един алманах на всички кораби в параходството. Той единствен в Бургас беше и казва, заповядай. И аз казах, за какво ми го подаряваш, то са алманах, какво ще го правя? Един ден ще разбереш. И какво имаше в този алманах? Ами всичките кораби на параходството с описание на данни, с снимки на тях, с всички параметри. Да, параметри, какво могат да носят оборудването на кораба, кубатура на хамбарите, абсолютно всичко. Цяло, пълно описание. Абсолютно. Помниш ли цифрата, колко са били тогава? Бяха някъде към 160. 160 кораба. Когато напуснах БМФ-то през 2008 година и го приватизираха, бяха 80 кораба бяха, 81. Сега са някъде към 50, може би. След като ги пое Домощиев и започна да строи кораби в Китай. Там от серия 33 000 тонни. Една серия от 6 кораба 42 300. Последствие минаха на 45 и сега поръчва една серия от 37 000 тонни бълкери, които носят само зърно и въглища, руда. Такива товари носят, насипни товари. А какво се случи с тези? Всички останали кораби бяха ликвидирани. Контейнери, танкери, карго кораби бяха ликвидирани, понеже не носили печалба за параходството. И бяха съкратени доста хора, някъде към 2200-300 човека бяха съкратени, в това число и... И ти? Да. И... Кои години? 2008. Да. 2008. Това са годините на така наречената приватизация, която в момента се разследва от прокуратурата. А какво всъщност практически стана с тези кораби? За скрап отидоха? Нарязаха ги за скрап. И с парите си плати задълженията към държавата. Парите от тези кораби. Към банките? Познатата схема? Да. Но параходството имаше много офиси в чужбина, корабостроителницата беше негова, голяма база, много сгради, много офиси във Варна, това беше нещо невероятно, складови в пристанището. Невероятен живот е кипял. Да. Но това са
едни години, когато всичко това се развихря в България, въпросната приватизация и процеси, които, пак казвам, в момента се разследват. Между другото, очакваш ли да излезе нещо наяве? Така не, някакви не. Резултати очакваш ли да има от тези проверки? Не, не. Защо така си песимистичен? Аз съм капитан на моите кораби, които ги рисувам и... Да, имаш си своя красив свят, но явно си разочарован от другия, от реалния, ами да, от реалния свят. Ние се събираме с старите моряци там долу на Капана, в клуба се събираме. Имаме си клуб на моряка, който откри министър-председателя преди 6-7 години, лично дори го откри. И така поддържа тесни връзки с боцмана Вандаров, кмета също така. Посещава ли ви? Посещава на... така с много добри чувства и към нас. И към моряците изобщо. И винаги ни помага. Какъв е духа там? На ветераните? На... Идват ли новите, младите? Има ли попълнение? Не, млади не. Няма. Не. Само по-възрастници, които четат вестници, в капитанския салет, там се веселят другите рождени дни. И... Младите са ви забравили. Младите мислят за кораби по чуж флаг. Нямате интерес към българския флот, пък и то какво ли е останало от него? Има все още. Има програма, с която помагат на морско училище. Да, в момента общината пак започна такава програма да се възстанови морското училище. Дай Боже да се възстанови, да. Одобряваш идеята? Той вече е общинско. Той е, да. Там бяха останали 2-3 паралелки, а ние бяхме толкова много паралелки. Даже бяхме готови да помогнем с каквото можем. Старите ветерани, които сме завършили морското училище в Бургас. Но дай Боже да славата му да се възвърне, както беше по времето на Океански риболов. Това бяха 36 кораба с екипаж, всичко от техникума до втори помощник, до старши помощник са били, до втори механик са стигали, до хладилен механик са стигали моите колеги. И офицерския състав е от военноморския. Пак момчета, които колеги, които са завършили техникума. Виждам, че има надежда в теб, най-вече заради възстановяването на морското училище. Дай Боже, дай Боже. Много от тази красота, обаче, за която рисуваш и говориш, няма вече никога да бъде възстановена. Останала е в миналото. За щастие, обаче, е останала върху твоите картини. Ние започнахме от алманаха. Между другото, Димо Пишманов пази този алманах, но няма как да го покажем заради паното, което трябваше да акцентираме върху него, което търси, отново казваме, това пано търси своя дом, търси своите осиновители, както за кучетата понякога търсят осиновители, домашни, бездомни по-скоро, животинки да станат домашни. Това прекрасно пано търси своя дом, своето място, своята публика и любов. Сега обаче е време да покажем корабите, които ще останат вечни и завинаги в твоите картини. Дай Боже. Не казахме обаче първия кораб, коя година нарисува. Започни да разказваш, а ние ще показваме и снимки. Кога нарисува първия си кораб? Ами, това беше преди 10 години. Тогава разбрах защо ми го е подарил капитан Гърдев, да, алманаха. Това се случи в Ямболската болница, а той е от Ямбол, капитан Гърдев. И първият най-голям кораб, танкера Тунджа, 45 000 тонен, го кръстиха на... Не можаха да го кръстят на неговия град, а на река Тунджа, понеже тя минава през Ямбол. Да. И следващия голям танкер беше Струма, 75 000 тонен, който беше най-големия в СИФ на времето. Впоследствие Хана Спърх построиха, който е 100 000 тонен. Хана Муртак, който продадаха на гръците и може би още работи.
защото гръците знаят как да го използват. С полски екипаж работиха на Муртак. Нямаме нито един танкер. Всичките танкери последния Батова го бяха хванали сомалийските пирати. Той беше пълен с вода, отиваше да го нарежат в Индия. И като разбраха, освободиха го, платиха там някаква сума по-малка и го пуснаха. Неверна информация на агентите, които са дали, че танкера е пълен с гориво. Той беше пълен с морска вода и отива да го нарязват, да го нарежат. За скраб. Да. Тъжна история имат някои от корабите. Ами имаше една японска серия, големите японци, 13 500 тонни, там Руен, Мусала, Оборещи. Това са бяха прекрасни кораби, които по 42, 3, 4, 5 години изкараха на служба в параходството. Това бяха уникални кораби. И даже вече на 40 години, отивайки в арабския свят, арабите са били там в Египет, са били готови да ги купят тези кораби, защото машините са прекрасни, всичко е чудесно, всичко е направено толкова хубаво и просто, че няма разваляне. Тези кораби бяха уникални. И вече ги няма, така ли? Няма, всичко е нарязано. Сега само им повтарят имената, като те носят имена на планини, на върхове, Мусала, Рила, да. Пирин, Стара планина, Родопи и така нататък. Но танкерите се заминаха, бяха много към 28-30 танкера бяха. И те фактически дигаха, бяха над 1 милион тона бруторегистър тона танкерите. И нашия състав, който беше от танкерния флот, вече отидахме и попълнихме флота на Кувейт и карах някъде към 8 танкера български екипажи и впоследствие се стопиха екипажите и преминаха само с офицерски състав. И сега са индийци, пакистанци, филипинци, изпълнителни състав. Да, всичко стана много глобално. Колко от тези кораби в момента съществуват? Колко няма, са в... няма нито един. Нито един? Нито няма. Един. От старите кораби нито един. Всичко остана всичко само върху твоите картини. Ами да, остана в моите картини и просто съм длъжен да... Да ги съхраниш. Моля те, разкажи ни картина по картина, нека ги пуснем отново и за всеки един кораб да ни кажеш по няколко думи. Колеги, моля, пуснете отново. Ето, виждаме този. Еми, това е Бенковски, капитан Камбуров, с който живеехме в един блок, направи околосветско пътешествие с него. И след него капитан Бонжев също направи околосветско пътешествие с него. Това е френска постройка кораб, 15 000 тонен, систършип с Бачо Киру и с... Систършип какво означава? Ами, някак, че са подобни. Два еднакви кораби. Еднакви, са, да, еднакви кораби. Да видим следващия. Това е сърф регата, която... Да. Това е така я запомних на плажа. И, много е красива тая картина. И веднага отидах и я скицирах вкъщи. Да, тя е малко по-различна. По-различна. Да, но е много красива и си струваше да я видим. Този кораб? Това е България, кораб България. Това е третия кораб България. Преди това е имало още един. България и Борис, това са били 1901 година. След това идва един друг България, който го купуват от Англия 1946 година, 9000 тонен. Това е третия фактически България. Доста сега, величествен изглежда, голям. 53 000 тонен, това е руска постройка кораб. Сега вече идва, има четвърти България, който е китайски и който е... 40 000 тонен, голям кораб. Еми хубаво, голям, ама китайски. Нищо да е. Този. Това е български кораб, Каменица. Да. Ние му казвахме Каменица Светло. Каменица Светло, да. 20, да не правим реклама, да. 25 000 тонен, да. Родовоз, много хубав кораб. Много красив, да, много има... красив. Аз искам да приканя зрителите да наблюдават и цветовете на морето. На всяка една картина, на всеки един кораб. Морето, вижте какви цветове,
колко красиво е пресъздадено. Това е гранична полиция, се вижда. Граничният катер на гранична полиция го нарисува го специално за гранична полиция, за капитана на гранична полиция, който в момента е шеф на охраната на пристанището в Бургас. И му го подарих. И той като го видя, се разплака човека, защото имаше чувство, че катера върви. Има спомени, има, да. Да. А това е кораба Тракия. Тракия. Това са два кораба Тракия и Добружа, построени в Испания по 9000 тона. И с него ходих до Западна Европа с този кораб. С него си плавал. Да, и една интересна случка се случи в Истанбул. Дадоха на проверка от Порт Стейта. Да. И аз боядисвах името на кораба. И когато додаха, и аз горе на мостика, има второ име, там където е Комина. Mm-hmm. И аз прикрих първата буква Т и остава Ракия. Ракия. И те ме питат, как се казва кораба? Ми прочетете. Ракия. И ни ръка. И така се зарадваха и в последствие по... Повярваха. Не, те се засмяха и агента ми изпратиха една бутилка и ни ръка. Там турската ракия. Ракия да се почерпим с екипажа. А това е най-големия кораб Искър 2, закупен от испанците, от италианците, 266 хиляди тонен. Капитан Горунски... Огромен изглежда като дължина, сещаш ли се? 266 хиляди тона, най-големия кораб, 266 метра, капитан Горунски, капитан с него, взимаха горилото от Иран и го претоварваха на други кораби и за една година с Химинпорт го закупиха този кораб. За една година се върнаха с него иранския дълг и БМФ-то си купи 4 продуктопровоза от Япония, Кастор, Ригел. Какви времена! Да. Славни времена за българския морски флот. Това е Созопол кораба, рисува го за Созополската община, обаче като смениха рейзито и отпадна. И тази поръчка. Да, остана и тази поръчка за мен. И той е много красив с това отражение, огледално. Те са три български кораба, строени в Руси, в Варна са строени по 3000 тона, река Море се казват, Каварна, ага. Созопол, Созопол още върви. А това е Бачо Киров, систършип на Бенковски, също френска постройка. И го нарисувах, когато го нарисувах, го занесах на плажа. И понеже на времето се учих да рисувам при един бургаски художник, маринист Дионисиев, и това е в негов стил, на Бай Дион, стила на Бай Дион. А това е Вапцаров, кораба Вапцаров, който го нарисувах с 125 годишната на морското училище, но след като го нарисувах... И също... Изчезна в историята. Не, остана. Той е в клуба на моряка ветеран. Значи той е запазен. Забравиха да му поканят на празненството, но нищо. Това е кораба Славейков, който е в Индийския океан, 15 000 тонен, поръчен от Тексим в Рейка, в Сърбия, Хърватска. Иван Вазов и Славейков. И когато преди да го нарежат, тръгна от Бургас, направих филм за него и свалих от салета на капитана картината на Славейков и заедно с моя колега Георги Минчев отидахме и подарихме на Славейковото училище. Тази картина още стои в Славейковото училище. Много подарък. Много красиво беше морето тук на предишната. А това е старата корабостроителница. Това е корабостроителницата. Старата корабостроителница. Много красива картина, по-абстрактна малко. Тя е подарена на клуба на моряка и стои там. Там е. Над макета на танкера Места. Подарък от мен за... За откриването на клуба, да. Може би. А това е кораба Цанко Церковски, бившия Опал. На времето е бил произведен в Англия и е бил в Норвегия. И бяга от... бил е конвой на германците по времето на Втората световна война и успява да избяга от конвоя. И става национален символ на Норвегия за смелост,
капитана да избяга от конвоя, да ги излъжи. Национален символ на Норвегия. Да, и когато в последствие го поема един български капитан, е бил в Норвегия и трябвало да им направят някакъв акт, само заради това, че корабът е национален герой на Норвегия, всичко приключва, норвежците са... И отпадат санкциите. Да, отпадат санкциите. Ето тази също е много красива. Това е ферибота Дружба, който го нарисувах и го подарих на директора на Фишпорта, сега Порт България Уест, и виси в кабинета му като подарък от мен. Прекрасно. Капитан Райчев. А това е Андромеда. Капитан Кърдев беше първият капитан на този кораб. Те са систършип Андромеда и Алгол. Да. Това са американски Liberty кораб, които са правени за една седмица. И има един такъв кораб, още го пазят американците, и на 5 години идва в Европа, прави един рейс до Европа. Срещу Алкатрас е този кораб. Прочутия затвор. Да, там е срещу този затвор, там е поставен на кей. Единственото Liberty, което е останало, те ги строяха какво за една седмица. Какво значи Liberty, единственото Liberty? Ами кораби, които са само от метал. Да. Строяха ги за конвои да носят оръжие. Не, оръжие да носят до Европа, да помагат на Европа, на съюзниците. И ако случайно ги потопят немците, защото те имаха много подводници в Атлантическия океан, и да им коства по-малко пари. И тези либертата фактически останаха, и Тиксин ги закупи на времето и работеше с тях. Да. Баща ми беше представител на Тиксин тук в Бургас и всички го обичаха. Той правеше назначение на моряците в движение, на масата, в това удърше печата, назначаваше ги, пишеха ги в бумагата, даваше ги на секретарката и кораба вечерта заминаваше. Отплаваше. Беше абсолютно всичко. Човека, оркестър. А ти пък, Димо, си човека история на българския морски флот. И пак да уточним, всички от тези кораби, които видяхме сега и се насъдихме на тая красота, не съществуват. С изключение ти посочи на един, на Вапцаров. Не, Вапцаров. Той ли е само? Също го нарязаха. А и него го нарязаха, защото ти каза, че е запазен като музеен експонат един от тях за... Не. За училище Вапцаров. Не. Кой остана като музеен експонат? Преди 2 години нарязаха последния кораб, който беше морска учебна база, Петър Берон се казваше. И когато го закараха в Турция да го нарежат в Али или Ага, турците просто не вярваха на очите си. Не можеха да повярват, че има такъв кораб запазен, който беше морска учебна база. Преди това беше кораб на Тиксим Алкаид, се казваше. И беше невероятен кораб с градини, беше лукс кораб, да. С аплици от с летящи врати, с месингови аплици, с невероятно качество. От махагон беше вътре всичко, нещо невероятно. А машината Доксворд, и турците се извадили и се е поставили на постамент да я показват на тяхните кадети. Няма такава машина запазена. Тъжна е историята на... Да, сега запазиха подводницата Слава, която е в канала там. Закараха я, бетонираха и ще я правят музей. Къде я запазиха? Във Варна ли? Белослав там някъде. Да. Някъде там е... Една подводница. Слава. Последната българска подводница. Последната българска подводница има шанс да... Да, успяха да подводничарите и това да се приборят и да оставят да не нарежат за скраб. Димо, аз съм сигурна, че някой ден и Бургас, и България ще оценят това, което си направил, и българския морски флот, който си запазил на картини. Боже. Защото той вече не съществува. Разбрахте, предполагам, уважаеми зрители, че всички тези прекрасни кораби, които ви показахме, предполагам, много от вас знаят, вече ги няма, те не съществуват и плават само в картините на художника на кораби, Димо Пишманов. Димо, завършваме нашия разговор и нашето гостуване. Всъщност,
Искаше ми се още да те разпитвам за това къде са картините, каква е пък тяхната съдба, къде би искал да ги видиш. Аз много се натъжих от това, че училище Вапцаров не са те поканили. Но ти пък вземи картината и отиди. Тя е в Морския клуб, там има постоянна експозиция. Върви и ме подари. Та да носи за срамят. Не, да им подари някой, някой техен възпитаник, да, който получава по 10 000 евро заплата, да я купи и да я подари на Морско училище. Много добра препоръка. Да. Аз наистина пожелавам един нов живот на твоите картини, една много по-добра съдба. Искам се да завършим с паното, което беше актуалния повод за това гостуване и тази прекрасна морска разходка с корабите на Димо Пишманов и да покажем още веднъж заедно Димо това пано. Ето го тук, вижда се добре и на общия план. Паното пчелите. Прекрасно искри, пано. Искри просто като... Да, строи, трепти с цветовете, с трептенията на крилцата на пчелите и търси своя дом. Той е направена поръчка за банка, да украси фоето на банка, но може да намери място, къде ли не. За да го видите наживо, за да разговаряте с Димо, може да потърсите контакти в канал 0, аз ще ви дам личен телефон. Можете да го откриете и във Фейсбук, той не се крие. Димо Пишманди, нали така е? Пишманов. Димо Пишманов, там може да откриете и да разгледате и паното, и да се свържете с него, и да разгледате и много от неговите и картини. И календара, който го правя всеки ден, го сменям от миди на плажа. Този прекрасен календар, наистина за него си струва също да той се говори. Ще бъде разширен и ще напише «Здравей, Бургаско лято», температура на водата, температура на въздуха, всичко ще бъде описано в този календар, от миди направен, да радва хората да си правят снимки. Наистина нямаме възможност да разкажем всички интересни неща за теб, защото този календар наистина също е изключително интересен. Димо всяка сутрин много рано. Сега от тук отивам да смена датата. Отива до морето. Да. Той е винаги близо до морето. Душата му е там и направи един календар изцяло природен, от натурален, миди. От миди, от пясък. И всеки ден сменя датата. На централния плаж можете да го разгледате. На стария плаж. На стария плаж, не централния. До Адамовия плаж. Точно така, да. Към Солниците. Да, да. Ако се разходите, може да го видите. Интересното е, че за сега дано и не се случва. Никой вандал не го е намерил. Напротив, има хора, които се грижат за календара, да, когато те няма. Нали така? Поддръжници, фенове, да, както се казва. Сменят датата, когато съм на работа. Сменят датата, да, а календара, въпросният календар ще бъде, както разбрахме, разширен. А ние пък ще направим един отделен репортаж за него, този календар. Направим, да. Отделно, да. Тъй като днес, пак казвам, фокуса на вниманието ни беше върху паното пчелите и върху корабите на Димо Пишманов.